Царевицата е техническа култура с голямо икономическо значение. Както за животни, както за всичко, за храни и така и за хората. Нали? Варена царевица всеки еде и обича. За съжаление, тя е нападната от много вредители, насекоми вредители става на въпрос, и също така и бактерии, болести, като фузариум, алфа-токсини, микатоксини, които им причиняват голяма вреда. До толкова голяма вреда, че могат да убият цялата реколта. Последно време в България, за съжаление, има голяма суша, малко дъждове, което води до масово разпространяване на микотоксините, на фузариума, на алфа-токсините, нали, които са страшен враг, защото те влизат в самото растение, зърната също, и след това просто зърното на царевицата не може да се използва за нищо. То би трябвало да се изхвърли. Защо става така? Защо тези бактерии, гъби и бактерии влизат и унищожават царевицата? Това е заради нападението от насекомите, вредители, като царевичен стълбопровивач, памукова нощенка и много други нощенки. Те са сигурно 10 вида, които са известни за България. Какво трябва да направим? Значи ние използваме трихограма, ето царевица, специален смес срещу памуковата нощенка и другите нощенки, както и срещу стълбопровивачи. Закачаме я на самото стъбло и я оставяме. От тук се раждат трихограмки, които тръгват и не дават на вредителите да имат поколение. Тоест, не се раждат гасеници. Спираме развитието на вредителя на стадия яйце. Като трихограмата унищожава яйцето, като паразитира и снася свое яйце вътре в яйцето на вредителя.